Готов съм вече, Мария, и тя е готова. Нагласихме си раниците и отиваме към пустинята и планината. Удобни обувки, топло облекло. Вчера, след като се прибрах от фризьора, просто спах. Вечерта хапнахме нещо и си почивахме. Бяхме доста изморени. Така че днеска силно се надявам, че ще имаме един прекрасен ден с много интересни гледки и неща, които могат да споделим и да покажем. Така че, да. Относно екскурзията, резервирах я през Get Your Guide. Ако екскурзията ми хареса, както и Airbnb-то, което смятам да ви покажа, може би до вечера, ще ви остава също линк, за да видите откъде съм резервирал. По съвет на Мария. Така че, да. Първата спирка от тура е една панорама, която сега ще ви покажа, просто за снимка. Готови сме за приключението с камилите. Оп! Аз се чувствам супер удобно в тия дрехи, честно. Вижте колко е красива природата отзад. Ето тук сме облечени в традиционните дрехи в Мароко. Сега ще яздиме камили. Айде, тръгваме. Приличам ли на рабин? Много рус при това. Нали? Айде, да. Дай, сега ще ти покажа тебе. А ето и Мария също. Ето и мене. Давай да вървим. Айде. Ето ги нашите камили, които сега ще се качим на тях. Оле. Мале, я ни снимай тук с. И така човек се държи. Ето я Мария пред мене. Жалко, че няма слънце, но да. Автобуса ни спря да видим пустинята Агафай отгоре. I think this is Safran. Тахан, Тахан мед, и олио. олио. Ама маслиново. Маслиново олио. Още чай. Ти с тия термо тогава. Мария ми се подиграва, че моите гащи уж са термо, пък не е студено.
This looks like dates. Those are the fruit. To make haganoy first, we remove the shell to get the nut. And we break this nut to get small kernels. It's like almond. With these kernels, we make edible oil and cosmetic argan oil. For edible one, we have to roast it, but the cosmetic we don't. That is the only difference between both. So this is the roasted one. So we put the kernels in the traditional milk, we turn to get the liquid, and after separation, we get the leftover. That is the leftover to make black soap for exfoliation for scrubbing. And cosmetic argan oil is the same, but we don't roast it. And leftover to make face mask. So that is the difference between 1 for 8. Адски красиво. И сега и слънцето се показа и там хапвахме тахана, меда и зехтина. Супер красиво и сега като слънчево аз седа и се изпичам. Екскурзията страшно много ми харесва и което наистина много ми харесва, че не е натоварваща, смисъл такъв. Пътуваш малко, спираш, виждаш, пробваш, обясняват ти разни неща. Доволен съм доста и единственото, което би ви казал е, може би наистина да не сте просто с термобело, гащи и така нататък, а наистина да се облечете, защото в планината си е студено. Въпреки, че пише, че са 15 градуса, на мен ми е адски студено. Така че, да, това също е като препоръка за хората, които мислят да направят този тур на здраве. Това е новата, също така, една от новите ми obsessions. Марокански чай. Обожавам. Подножието на планината Атлас и ни водят на някаква разходка по път за обяд. Сега ще ви покажа и пътя. Момент само. Ето отзаде има още хора. Сега ще ви покажа откъде вървим. Ето го пътя. И отиваме на обяд. Въздуха ми се струва изключително чист и е супер приятно да се разходиш в планината. На планина в Мароко, хора. That's crazy. Гледката е страхотна. Някой ден би си искал да направя такъв трекинг в Атлас планината. И евентуално да изкача някой връх. Не съм го правил от дете с чичо ми. Той ни водеше много по планините. Ето е цялата група върви. Мъжа, който видяхте и мина, носи типична
мароканска одежда, която аз искам да си купя евентуално. Само че дали ще успея да се спазаря, не знам. Приближаваме се към снега, което това е училището в селото, през което вървим. Тук надписите обаче вече не са на френски и е само на арабски. И не мога да разбера абсолютно нищо. Ето и молитвата започна. Човека ни каза, че сме на около 2000 метра нагоре и продължаваме да се изкачваме. Така че, да. Ето и децата се прибират от училище или отиват, не знам дали си имат смени, защото училището е доста малко. У меня и гимнастика, и танцы. Това, което показах отдолу, е друго село. Човека обясни, че са много различни села, но приличат се едно са едно. Което не знам как става, но явно са строили едните нагоре, другите надолу. И са се събрали в някаква пресечна точка. Ние тръгнахме от и там долу. Адски красиво. Сега се чува една извираща вода и трябва да пресечем един мост. Хора, една от мечтите ми да съм на трекинг в Атлас ми се сбъдна, което е уникално. Сега ще ви покажа. Само искам да ви покажа от мостите преминаваме от
нас ни наваля яко дъжда. Ето сега хляб, леща и да видим останалото какво ще е. Малко да се сгреем толно. И отвънка вали адски много. Просто е такова мокро времето. Ето и Таджина дойде. Страхотно. Ето тук нашите друзя руснаци, те ядат. Тора манджа.